И здравейте, абонатчета, аз съм вашия профил X. И днес ще покажа моите атаки в Лара. Така, отиваме при първата, по-точно втората, но ще почнем отгоре надолу. Разбих 14, но първата атака се получи много кофти. Взех само 96%, което беше една звезда, защото не ми стигна времето да му взема Тонхала. Но сега гледайте тази втората атака. Доста лесна база за хогове, затова атакувах нея. Виждате, разбих го. Даже и колко много хогове ми останаха. Максимум да ми е убил 10 хога максимум. Доста лесен беше, но на първата атака също ще да взема, но заради тъпото време нищо не направих. Така, сега ще ви покажа 20-та атака. 20 номер съм го атакувал. Виждате, с Гохо, само че отдев бях само хогове и лизарди. Може би и Хоуи, което мисля, че няма такова Хоуи. Сега си го измислих. Но атаката не беше успешна. Само това е гадното. Ето и така, виждате. Пускаме отгоре големите, лизардите. Не знам къде сгреших. По-точно знам, сега ще видите и вие. Едната ми грешка беше, че пуснах с един спел повече. Но пак добре се справих. Но другата грешка беше, че пуснах лизардите настрани и те умряха. Ето тук може да си върнем клипа, ако не сте видели. Ето тук беше. Лизардите изхвърчаха. Трябваше да ги пусна по-отгоре, за да влезнат към Тонхала, но не го направих. Правих две грешки в атаката, които грешки бяха много груби. И тук времето не стигна. Ето виждате, само една звезда съм взел. Това мисля да е за този клип. Ако ви е харесал, се абонирайте. Натиснете бутона харесване и до скоро.